На извънредно заседание днес Висшият съдебен съвет освободи заместниците на бившия главен прокурор Иван Гешев. Прокурорската колегия назначи и заместник на временно изпълняващият длъжността главен прокурор Борислав Сарафов. За позицията единодушно бе избрана Мария Павлова, бивш заместник, правосъден министър, следовател и прокурор. ВСС разгледа и искането на Гешев да оттегли молбата си от петък за преназначаване в Върховна касационна прокуратура. Тази сутрин той е декларирал желание да напусне съдебната система с ново писмо, цитирано от Огнян Дамянов. С оглед актуалните събития, начина на тълкуване и прилагане на ЗСВ на 16.06.2023 година и опитите за дискредитиране на постигнатото прокуратура в последните години, не желая да продължа да работя като прокурор. Всичко, което заявих, че е целта на отстраняването ми като главен прокурор, пред пленума на ВСС в скоби пред явно нарушение на Конституцията на Република България, практиката на Европейския съд по правата на човека, както и погазване на основни принципи на правото, затварям скобата, вече е реалност. Преди това и с настоящето заявявам, че не желая да бъда преназначаван на длъжността прокурор в Върховна касационна прокуратура и изобщо да продължа да работя прокуратурата на Република България. Прокурорската колегия уважи с пълно мнозинство искането на Гешев.